културен център на Югозападна България. Уважаеми студенти, преподаватели и служители, честит първи учебен ден, честит празник! Зная, че вие сте тук, за да подготвим заедно бъдещото утре на поколенията след нас. Вие сте тук, за да превърнем познанието в мярка за житейско присъствие във времето, за да върнем науката на заслуженото от нея място и обуздаем несъвършенствата на този свят. Да изпълним дълга към себе си и своя народ, пренасяйки напред във времето ценности и добродетели, завещани от стотици поколения в 13-вековната ни история. Честност и почтенност, усилен труд, любознателност, отворени сърца към новото. Това е моралната сила, която твори прогреса, уважаеми млади приятели. Тези добродетели са носили и ще носят в себе си великите дарове на свободата, на благополучието и съвършенството.